Здравейте, аз съм Виолета Кирмечева и съм комуникатор в Екологично сдружение за Земята. Днес ще си говорим за модното замърсяване. Едва ли си представяте, че е модерно да замърсяваш, но заради това, че всички искаме да сме модерни и да изглеждаме съвременно, резултатът е, че замърсяваме околната среда и това замърсяване неминуемо стига и до нас. Само един пример ще ви дам, че за производството на един чифт дънки отиват 10 000 литра вода. Това е, говорим само за един чифт дънки. Модното замърсяване е замърсяването, което се получава в следствие на производството на нашите дрехи и козметика. Когато отидете в един магазин, представяте ли си дългия път на една тениска или едни дънки? За да дойдат при вас тези дрехи, първоначално в по-добрия случай са били растения, например растението памук, което се отглежда, след това се бере, след това се боядисва, след това отива в фабриките, където го режат и зашиват, за да се превърне в дрехата. Но за да стигне до вас, отново се използва някакъв вид транспорт, за да го намерите много лесно и да си изберете това, което ви харесва. Всеки един от тези процеси има своят екологичен отпечатък. Например, при производството на памук, памукът се пръска с различни химикали, почвата се замърсява се водата, с която се напояват насажденията от памук. Когато вече памукът е обран, след това започва да се произвежда текстила, от който съответно се ушиват дрехите. За да бъде направена една бяла тениска, този текстил се избелва, за да се постигне това съвършено бяло, което включва използването на различни химикали. А за да бъде някакъв цвят, отново се използват химикали, за да се отцвети текстила. Честно казано, даже ситуацията с използването на естествени материи не е толкова трагична, когато я сравним с тази при използването на изкуствени материи. Изкуствените материи идват от петролната промишленост. При всяко едно пране отделят микропластмаса, която отново стига до водата, до Световния океан, до реките и замърсява. Човечеството не е съвсем наясно какво се случва при поглъщане на микропластмаса. Мога да кажа със сигурност, че микропластмасата се намира вече на много невероятни места. Намира се в човешката кръв, включително в току-що родени деца е намирана микропластмаса. Когато говорим за изкуствен текстил, дрехи от изкуствени материи, там трябва да си дадем сметка, че не само при прането, но и след това, когато ние хвърлим тази дреха. Както знаете, бързата мода ни кара да потребяваме все повече и повече дрехи. В наши дни хората имаме много повече дрехи, отколкото, например, хората преди 50 години. За съжаление, веднъж, когато дадена дреха я смятаме вече за износена, ние я изхвърляме, но когато става дума за дреха от изкуствена материя, тя не се разпада. Тя може да седи в продължение на десетки и стотици години и да продължи да замърсява заради това, че не се разпада. Тя може да се разпадне на микропластмаса, но не може да се разгради по начина, по който една дреха от естествени материи може да се разгради. Но, както казах, и при дрехите от естествени материи има проблем. И това е замърсяването, което се получава при добива на този текстил. И при дрехите от изкуствени материи също има проблем, защото те не изчезват, когато ги хвърлим веднъж в коша за боклук. Любопитен факт е, че за производството само на един чифт дънки отиват около 10 000 литра вода. Говорим за 10 000 литра вода, които са необходими за отглеждането на памуковото растение, след това за багренето и за избелването на дънките. В момента много се говори за екологичният отпечатък на модата, но малко обръщаме внимание на социалния отпечатък на модата. Например, в България условията, при които работят хората в текстилните фабрики, са много лоши. И не е достатъчно просто да изберем марки, които не са бърза мода, а просто да обърнем внимание и
при какви условия са били произведени, защото замърсяването е само част от проблема. Но условията, при които работят хора като нас в фабриките производители, също е голяма част от проблема, така че модата като цяло трябва да промени начина, по който съществува. Ние вече говорим за близо 16 колекции на година. Преди е имало по една колекция на сезон. Тази бързина, с която се консумират различни ресурси, е просто неописуема. Никога в историята на Земята човечеството не е консумирало с такова темпо. Като част от модното замърсяване можем да говорим и за замърсяването от грима. Често в козметиката се съдържат вещества, които не са съвсем полезни за нашето тяло. Наистина много лесно те могат да бъдат проверени и има различни приложения за това. Но козметиката се съдържа в различни контейнери, които са пластмасови и по този начин допринасят за пластмасовото замърсяване, с което, както знаете, човечеството се опитва да се справи за сега безуспешно. Заради това е много важно да търсим козметика, почистващи препарати, които използват многократно една опаковка или са от опаковки, които не са пластмасови и предполагат, че ще бъдат със сигурност рециклирани. Какво можем да направим в нашето ежедневие? Това, което ние можем да направим, е да си купуваме по-малко дрехи. Независимо дали говорим за дрехи първа употреба или дрехи втора употреба. В момента има една тенденция втората употреба да се представя като разрешаване на проблема с замърсяването от модата. Но това не е така, защото според изследванията хората просто си купуват и дрехи първа употреба, и дрехи втора употреба и така имат още повече дрехи. Така че нека използваме втора употреба, само ако тя заменя част от дрехите, които ние вече са ни необходими. И също да използваме дрехите, да се грижим за тях по начин, който ще позволи да ги използваме най-дълго време. При пазаруване е по-добре да се предпочитат естествени материи, защото те се разграждат. Като от естествените материи, бамбукът и ленът, например, са по-добри от памука, защото при тяхното отглеждане не е необходима толкова много вода. Супер е да изглеждаш модно, но не е модно да замърсяваш околната среда. Защото това замърсяване задължително се връща обратно при нас.